утро, так станахме, то сега колко 6:30 на 7 часа. Да, 6:40. Днеска ще ходим на състезание за танци и за аниматор. И аз искам да се мъча да снимам някакво клипче, докато съм там и да спечеля първо място. Ще успея ли? Нямам си никаква представа. Аз трябва да фокусирам на танцуване, той на всичко. Трябва да се фокусирам на Трябва да се фокусирам на танците, на клипчето, кадрите, които трябва да такова и на време направя в блог. Но да видим дали ще успея. Ще видят като сме долу на шавара с другите танцорки. Най-красивите пандишпанчета! Good morning! Добро утро! Напротив, нужно е! Ще видя! Хора, абонирайте се за Дими Пешев, не е Д.фотографи, той е най-добрият фотограф. Ако се абонирате, ще почне да говори добре български. Прави снимки за балове, ходи в дискотеката, ако искате готини снимки, отидете и се снимайте. И за детски парти центрове. Да, просто това е най-добрият фотограф в областта. Ама добре. Ти ще го качваме в YouTube? Да! Застане, дай да ме каза! Четка за Не зъби. път това О, бъде, че бъде. Куша, аз забравих. Бързо се купи една. Ай, Ласмен. Ще дойш ли? Прави хейст. Хейст, братле, ето е стоките. Коя си избра? Коя? Брат, има и жълта, виж, има и жълта. Не, ти коя си? Аз взех оранжева, Дай ми ама си синя. вземи синя, брат, да не ги объркаме. Да. Да не стане някой фал, братле. Какво взехме, Гошо? Четка за зъбе. Четка за зъбе. Зъбе на английски. Ти. Как? Ти. Ти. Да. А пък на английски четка за зъби е toothbrush. Toothbrush. Я го кажи. Toothbrush. Малко праса рече. Стига бе котката, може би на поздравява и ни казва на добър час. Да, почвай с нея да пееш. Снима таксито. Добре, Добре, да. такси хора. Най-хубаво такси в Габрово. Вип такси, Габрово. Най-доброто. Госпожо. Чак. Благодаря. Ари бе. Някой друг? Малко по-бавно, ако може. Тежка чанта. А не бе. Тя хръста тук с целия гардероб. Чакай цел. Ау! О, факт си се пропахти на джентълмен, бе. Моля те, ако обичаш, това, че си имаш приятел и вече не можеш да се възползваш моите услуги, не означава, че трябва да ме завиждаш. Нали те, Дими, кажи да. Добре. Братле, си леден. Тум, дай Гоша. Чакай, че ми пречи чата ми пречи. Само те. Ете, виж Дими. Здрасти. Това е най-важната госпожа, която го направи това всичкото възможно. Кажете здрасти. Вярно, вие сте си най-важните. И сега състоянчо караме автобуса. Да, на такова ми багажа. Отиваме към Тоха Гейнг. Да може да вземем багажа и другите. Така. Нали сте? Добре, так му натовариха буса и сега не знам какво ще правим. А ние още го Дали ще отварят. тръгваме. А? Ще опитаме дали ще тръгваме. Добре. Да не се Ама не бе, клипчето продължи. То продължава. Снимаш ли? Да. И здравейте хора! Изпращаме си тръгваме, ето това са нашите приятели, помагайте! Стига маха! Вижте, къде е? Госпожо Хриса ми показва неприлични жестове. Не е вярно, Галка е на Н. Сандвича как е?
Delicious, but I don't like. Yeah. Гошо, какво ще направим, като се обличем са? Ще има bad boys. Ивона, брат. Здравейте хора, ето тук съм. Не. Чао. Госпожо, ще печелим първо място. Да, Но класата е много... Класата е изнервена нещо. задължително. О, да. Класно. Задължително! Да кажа, че това е най-добрата. Задължително. Мислете С удвоено Н. И ние искали... Да. Аз съм Стефан, брат. Да. Брат Стефчо, затвори ги тези крака, бе. Тук с нашата класна сме в момента, ще Нашата пътуваме Аз за... за Враца. За Враца, точно така, само където... може да си мечтаете Гиме за тук, така класна. където Гарга ни каца. Нещо друго искате ли да Но кажете? ние ще кацнем Там. във Враца, където Гарга ни каца. Точно така. И ще се представим, Чудесно. Само заради Гошо. ама всички мисля. готвачи, сервитьори, всичко. Абсолютно. Всичко, да. И Аз съм другия съгласна. месец отиваме. На Боровец. Боровец. Така. И първо място. И първо място. Първо място. Ай, предавам ви влога. Внимателно, моля. Добре. Дайте, аз ще го държа. Чакай сега. Чакай, Гоцо. Така, хора, сега... Здравейте, хора. Здравейте. Я например на Сисулеме. Не. Аз от чулата, аз съм. Я дай за малко Христа. Дай. Его на Гоцо. Поемам нещата в моя инициатива, защото аз съм Георги. the best рапър. Дудка. Тато си имаш там. Главата Оф, извинявай. Чакай. Точно пък в... Дожи! Много братиламе. Его Тошко боца, динера, маняк, знаеш. Добре, ето заповядайте, извинете. Дай се покажем тато сам. Христа! Я! Оле, чакай, че случайно се вижда. Я! Ура, не мога да намеря ония клипче, бе. А сега как да го спра? Тази вода, ето тук да слушам. О, здравейте. Ми пеше. На кой? Да пише фотографи. Number one. Хора, всеки да ми лайкне клипчето в TikTok сега. Какво Гошо? Да лайкнат моите клипчета. В TikTok и ми гифтвайте. И на мен. Да, гифтвайте, ще правим бит. Слянова долна точка 18. И го се прави. И ние правим сега. 1 hour later. Христа, какво става? Симона? Там легна, седна тук. И тя легна. Христа, часа я се мая. Many unbearable hours later. Къде сме? Не знам, нека. Аз не знам. На някаква бензиностанция сме спряли да заредим. Кой няма да спираме тук? Да, още един час. И сме там. И сега ще разберете, че не бяхме сега там. Ако искате да разберете какво се случи, то изгледайте. Много е студено. Аз трябва да се облека, че съм пука сегащи. Тя е с зелени гащи, зелен цвичер, зелен лек, очела, цайси. Аз съм с дрехи. Това е на Димитър Мърча, хора, това е най-добрия. Шшш, не мога много да виждат мърча, не могат. Но е много добър. Ей го, Момо. Ето го, Момо. Момо, я напред, мазна. Мазна. Наспа ли са? Да, наспан съм, нахранен, натрениран, изпразен. Шива разбия маняк. Започват тежки унижения. А? На Лукойла. Ето, виж. На Лукойла. Да, снимай как ще се разчекнем. Чакай телефона. Христа, тук. Какво се прави? Бенде, че ми се видят планините. Чакайте да ви покажем колко време. Дай да покажем колко време. Когато шакна с пръсти ще стане тъмно. Къде сте? Мислих, че е по-друго. 3 hours later. Дами и господа, тук сме спряли на една много хубава гледка.
За едни момичета. За едни момичета. Кажи здрасти. Здрасти, седи ли за кой се обажда? Съжалявам, ако ти досаждам. Продължаваме малко. Заобиколихме 2-3 пъти. Коста, бе! Как пикаете? Не си мисля, че той е за YouTube. Meanwhile, Знаеш, че съм шампионка! Добре, дами и господа. Не е нашо. Добре, хора, тук пристигаме. И сега тук си вземаме багажа и трябва да влизаме вътре в хотела. Как беше пътя? Супер. Да запознаем, това е Момо, аниматора, който организира всичко. flashback. End of flashback. Чакай, Гоша. Чакай. Дай да се почувствам. Да, почувствай се. Дай сега. Геса. Като Антонио Бандерас, мисията невъзможна 4. Геса. Давай. Какво искаш, бе? Аз съм него! Къде? Какво става, бе? Къде са гардеробите, бе? Има ли гардероби? Да, бе! Ето ги! Ама те са само два! Какво ще правиш? Дай Гоша! Геса. Кой беше това, бе? Имаш един Жан Клод Ван Дан. Геса. Само гледа. Аз сега не знам да го отварям, ти да не го ли отварям. Ти наистина трябва да питаш. Отваряй. Бе, то като тя, бе, не да срежиш за добре дошъл, бе. Айде сега седи, че по работа съм така. Айде. Добре, дами и господа. Чакай, няма светлина, братле. Добре, сега тук се нагласим, ще опочим съклата с Гошо. Да, братле. И ще тръгнем надолу. Въпреки, ми е яко на най-баха. Много, брат, виж какво става тук, виж. Сега тук става за спане, ама за звезда като мене, като Димито. Сега, чакай, аре малко. Чакай, звезда като... Дръжко, върни камера. Звезда като мене. Меса. Рапъра Слънце, брат. Гош ще го прави на влогър, хай. А не, бе! Дами и господа, сега се нагласаме за някакво откриване. Абе, кой не може да се свържи с мрежата, бе, шматки? Искате ли да разбере се? Какво става? До вечера ще се съберем тук в тази стая и няма да правим купони, ще правим малко събиранка. Нали така? Точно така. Ще видим като сме облечени. Какво правите, ей? Айде спрете се, бе! Чукаш по връците. Абе, айде. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old. Тук сме се нагласили с Гошо. Бизнесмен, мадафака. Очаквайте петък новата песен на концерта на Стария Криско. Сега така ще ходим да пушаме на фащи и какво правим след това? И отиваме на пресконференция. Отиваме на пресконференция, много ясно. Рано за мен е много приятно да бъда при вас и да ви свиря на пияно. Знаете, всичко е диво. Имаме шоу програма, 3-4 грама, бело и марихуана. Няма какво да стане, ще ме пара. О, брат, ти знаеш какъв кадър прави? Завърти се настрани. Настрани. Да. И гледай напред. И баси. Баси газето и къщо. Не, защото отзад е бял и ти си черен.
Знаеш що? Знаеш що ще черен? Ако обичате да ми разговаряте. Що бе, аз... Как мога да наречеш черен, бе? Не те наричам черен. Това сме какво ли не? Делили сме си цигари, брат. Яли сме от една чиния. Ходим Кога сме заедно на чакай, училище. Ходим заедно на Кога сме училище. яли от една чиния? Помагали сме си за храна. Кога И ти сме накрая яли да от ме една наречеш чиния? черен? Не, Кога бе, сме бе, яли бе. от една чиния, бе, Гошо? Сега ще ми пускаш цигари някакъв. Добре, Гошо. Яде една цигарка. Един път да ядам. Later. Ей ги, бизнесменовици на 2025. Лелелеле, двама братя. Лелелеле. Има фьючър рапър и фьючър богат. Да го нагъна ли или да го оставя? Майка! Виж сега, виж. Брата се последната, брат. Ние се познаваме от началото на 8 клас. Flashback. Сега ще ми пускаш цигари някакъв. Добре, Гошо. End of flashback. Значи аз съм Димитър. Просто гледайте. О, шит. Чакай. О, май шит. Да. Ма ти не се вижда с целия. О, шит, Гошо. Чай. О, shit. Я чай си проверя. Ма вървече по-назад, бе, аз ходя назад ви напред. Обаче вали дъжд, има ли какво да му стане на фотоапарата? То даже не вали просто. Шегувам се. О, шит, виж, че до такова момиче. Направо нелепо се чувствам, нелепо. Иво на лайфа. Ивон пак лайф. Да, са дълго се стигат. Че ме стресна! Че да ми прави джиджи-биджи, то пък сега здесь се прави. Кой ще се представи? Към джиджи-биджи, бе. Виж как се прави, че не пуска. Ние сме сила, класа, самочувствие, увереност, стабилност, паричност, цигарност и Циганейшн стейшн, motherfuckation. Yes. И сме най-добрите, а те са просто някакви. Тойота! Мука менге музика! Тая магистрала е моята, аз съм я строил. Чакай, не сме... Гоша, ни буквално сме страни на магистралата. Ти какво направи? Магистралчовци. Не, виж като да. Чакайте на стоп, хора! А нашата магистралка, най-елитната. Айде! Ивон, какво правиш, бе? Аз съм ги пуснал. Сонник. Христа, какво правиш на страна на магистралата, бе? Заповядайте, това е хотел, как беше, бе? Как бе? Извинете, как се казва хотела? Как се казваше хотела? Моя Него е хотел, да. Заповядайте, сега ще ви раздада. Тук е фоето, може да видите. Ето тук имаме това прекрасно дърво, което аз съм го избирал. От Китай съм го внасял лично. От едни мои китайски съдружници в компанията. Тук може да видите нашите стаи. Имаме естествено противопожарна система, която може да помогне при всяко едно бедствие. Тук, както ви ще разбирате, не се пуши. Имаме стаи, обезопасено навсякъде, пожарогасителите са на ниво. Имаме супер модерни лампи. Естествено обектът е под видеонаблюдение. Сега ще покажа една от стаите. Ето тук трябва да стои моя колега Рутката, който получава визитна, кредитна и лична карта за почивка в Бале, да се ползваш със здраве, братлинце. Така, това е една от стаите, приятели. Може да видите, както се подразбира, нашата баня е с доста високо ниво на развитост. Заповядайте, вижте, влезте вътре. Така, имаме огледала. Тук имаме вграден сешоар, който работи. Естествено, все пак сме хотел. Тук имаме шампуанец, който също работи. Естествено, все пак сме хотел. Тук са нашите правила. Моля, при напускане на хотелската стая, да бъдат върнати на регистрацията Уем Янко. Тук може да видите нашите гардеробни, които отговарят за багажа на всеки един от нашите гости. Ето тук, например, са нещата на моя света милост аз. Къде е дръжката? Тук имаме бюро, телевизор, мобилен телефон, с който може да се обадим към рецепцията, ако искаме да хапнем нещо или нещо подобно. Имаме парно, което работи зимата. Имаме и климатик. И 3 страхотни легла.
на които човек може да се почине след дълъг изтощителен ден. Заповядайте да ви разведа с другите стаи, господа, където ще бъде още по-интересно. Очаквайте ми. Meanwhile, Че към втория етаж, скъпи приятели, ще ви разведа и стаята на моите прекрасни съдружнички от компания Тоха Industries, които са в една стая. Коя беше тях? 207? Да. Здрасти! Май няма никой, ти знаеш, че те са на вълка. На клип? Да, нашата Ивона с Новата гимбала. фотографка, ето го Дими. Да, чакай, Гошо, дай позорно. Да ядраш. Снимай докато Ивон снима. Опа, чакай. Значи... Някой друг носи ли такова да ги даде на Момо? Който носи са? Право има и слънце. Помните ли кога на коя? Сме богати, млади, богати, известен и кестен. Млади приятели, като брат ме, две пили топличинията. Не бе, що му... Да, махна ли бе, господин? Ходи му. Добре, господине. Сега, господин директор. Той го яд, защото си изглеждаш по-голям от него. Да, така. Добре дошли. Добре дошли, заповядайте. Хора, искам да ви кажа, че съм отвратително гадно, некомфортно, мъжки. Мега зле. Не е добре. Добре, тук му изтеглихме и изтеглихме. Изтеглихме, кой изтеглихме? Чакай, малко ще Трето изтеглихме най-доброто. Много добро. Ето така. То буквално е... Три, като Гошо с три. Ти можете една такива. Смогам? Реакцията за... Много съм щастлива. Добре, сега къде отиваме? Да дневна анимация. Да печелим, реално. На дневна анимация. Това вечерна. С нощи какво правихме? Стоихме и Искам да спахме. говоря. Стоихме и спахме. Точно така. Забавлявахме се. В смисъл, нищо друго. Гошо, как си бе? Пазарувахме. Гошо? Поставя манеци, аз съм GMS-а. Добре дошли в нашия влог. Днес сме на дневна и вечерна анимация. Ще ги убием направо. Така. Ще ви разбия, май. Ще ви разбира, започват тежки унижения. Сега, накъде към... Я да, аз малко да вогна. Няма много Добре, пътя. добре, маничко. Внимай. Опа! О, хора! Къде трябва да гледам? Ники, виж. Снимай с Вижте как сме се бардали, а гледайте. Направо сме са докоснали. Брат, точно. Дими, адрес. Сега, стойте, как се обръщат. Опа! Чакайте. Ставам за влогърка. Баш. Добре, хора, ще видим като сме на репетициите, май, нали? Да. Ау, тук сме. Стигнахме и ние не знаем много на къде отиваме. На Враца отиваме. И ние вече сме във Да, Враца. аз съм идвала тук. А за Враца съм. И ако имаше някой съвсем изторали, срали сме във Не, ти не Враца. казваш, срали сме на площада на Враца. Добре. later. Понеже не мога да ви покажа готовия танц, защото ще ходим на Боровец и не е желателно да се качи да се види, но ако искате да видите целият танц, ще трябва да се изчака до края на април месец, тогава ще ходим на Боровец. Благодаря, че гледахте до тук, ако ви хареса, ударете лайк бутона и очаквайте още много клипчета.